Здравейте отново. Сега сме в втора част на Какво? нашия Аз съм- survival с скини. Намерихме кол, можем да осветиме, както виждате. Да, Аз- аз имам още 10 минути до първа част, така че нашите части май ще се разминат леко. Сори. няма нищо. Та, ако сте гледали първа част, обявихме, че ще си ги снимаме от нашите гледни точки, макар че... И всъщност да, това е просто. И аз почнах втора част Вау, малко... има много кола, ела сега си помогни. И как като нямам кирка. Окей, сега ще направя две кола. Единственото, което ми трябва е коста. Тя ми е нещо като втори меч. Даже е по-добре от меч. Добре, обади ми се, когато започнеш да купаш диаманти с кос. Чакай бе, Дани, не съм на Хозуни мод. Да бе, не си на Ти Хозуни. споделя ли екрана, видиш, че не съм на Хозуни? Сериозно. Да, Аз- не съм на Хозуни. Ако искаш ми вярвай. Искаш Аз ли да съм. ти споделя екрана? Нещо ма килва. Бабо, стига влизам там. Аз съм Добре, но скучна. не мога, трябва да ги пъшбаквам далече от тук, не помниш ли? Ох, ти си бил. Се чудвам. И тън земя. Ти е на кирка. Е там. Бързо, трябва да го закопая. Та. Това както сигурно ще е много скучен епизод. Съмняваш Но ли кажеш съм? началото. Съмняваш ли съм? Така. Моите епизоди по принцип са скучни. Моите не са толкова безинтересни. Аз почнах да качвам отскоро. Имам само 2 мод шоукейс, сигурно. Вземи да ти един, имаш голям интерес. Така е. Ама аз умирам от скука, как ще нямам? Сериозно. Добре, ще го измислим. Така, тък, надявам. Единственото, което остана е някой да рискува живота си, като се качи горе, естествено. Имам 2 тикви. Не знам откъде, но имам 2 тикви. Познай кой ти ги дропна. Ще ни убие, ще ни отрепе, аз съм виновен. Дани, трепи го, скелет! Какво? What the hell? Нищо, няма проблем, истерия. Остана само си гледам в крафтинг тейбъла и по едно време ти... Къде отиде крафтинг тейбъла? Де я знам? Не съм го чупил, ако това намекваш. Не свърши дървото. Именно отивам за дърво. Ти Нямаме бъдеш- торчове и не можем да видим нищо. Имам. Добре, ще правя инструменти, какво искаш? Нищо. Кирка просто. Просто една обикновена кирка. Още една. Да, каменна за предпочитане. Окей. Мен не ми трябва меч, така или иначе. Единствено по-нататък. Аз ще направя полусет. Боже, какви досади са те. Кой да? Ей, тук монстерите, аз събирам дърво, па някакво зомби, паяк, нещо ме напада. Къде? Умри, бе. Аз съм много спокойна. Да, защото аз съм нервен. И ми взе дървото на... Не, ме е страх да събирам дърво. Няма Има никакъв повече. дупката, аз затова се отказах. Какво е това изтребление, бе? Аз ще пъшбаквам всичко от тук нататъка. Имам чувство, че хостъра на сервера го е направил нарочно на трудно. Сега Да. да се увери. Сериозно на трудно ги е. Не, просто на това прилича. Сигурно в момента не се смее като за спомня. И
Имаме 4 дърво, заповядай. Благодаря. Ти се Вау. събираш дърво. Сега постигнах ачимента. Именно. Искаш ли торчове? Ами... Знаеш какво ще... ще дропна 10 кол. Добре. Чакай. Е там долу го дропвам от 30 години. Да, 18. Макар че на мен никога не ми Да трябва. го искаш ли? Не. Чакай да ти дам кефата. Ей тази. Е ти още една кеф. Мерси. Чакай само да измъдря някакъв път за излизане или нещо такова. И аз копая надолу. Да, измислих го. Сега трябва да намерим айрон. Или поне да преживеем нощта. И вече можем да излизаме спокойно. Просто Окей. ще сигнализирам с един нещо като кол, къде се намира или къде да знам. Намерих гавел. Защо имам чувството, че... Да, идеално се получи. Не. Това оръжие не е добър избор. Би ли ми направила меч? Окей, но ще ме изчакаш да се кача отново в крафтинг тейбъла. Аз отивам да събирам дърво, след като вече не е нощ. И мака... Коста е много хубаво оръжие срещу мобовете, само че срещу обикновените мобове, като кравата, пилето, прасето. Мен ми трябва храна, просто не мога ги убия с тази кост. Мога да почна да ги удрям, а това все едно да ги бия с ръка. Добър! Омага! Помниш ли ония крипър, където ме взриви? То крипър е супер добър, открива кол. Едно кол. Поне открива нещо. Значи няма монстър навън, така ли? Те не. Може да излезе. Трябва ми храна. Пасенца. Аз имам само една печена пържола и трябва да си разделим нещата. Аз ще ходя до теб, пасета, имаме кол. Само трябва да... Да такова. Да таковаме. Да таковаме. Добре, 10 необработено. Това ще стигне в запас. Аз имам 4 пържолки, но трябва да ги изготвя по-бързичко. Тук намерих много тикви. Ще взема. Вземи, в мене има 2. Тук има 6 сигурно. Не! Тъпо, пасе. Не. 7, не съм много добър. Добре и... тук намерих покъл. Ще го взема, нали каза, че е мощна пъчка. Да. Между другото, натисни десен бутон и отдолу, като ти се изпише Force Push и натиснеш както атакуваш, побутвай като... Съжалявам. Извинявай по навик. Тук има пъкче да го. Това оръжие е много мощно. Секунда. Че умирам от гладната и бутчета са... Да, сигурно, какво правиш? Мамо, защо не мога да убия това пасе? Така да направя фурна и да стопя по жълките. Тук съм. Да, извинявайте. Заговорихме за идване. Мисля, че моят епизод ще свърши скоро. И аз трябва да приключвам и явно ще правя трета част. И добре хора. И аз просто искам да ви кажа чао. Явно бяхте с нас. И до следващия път. Да, до следващия път.